Честно казано, не знам как да започна този клип, затова да започваме. Девчо Тодоров пита: Рос, какъв подарък би желал да получиш за рождения си ден? Къпкейк БГ пита: престори се на Дарк Вейдър. Това е някаква дискриминация към Дарт Вейдър, ли? Към черните облака. Сиви Геймс, хора пикаха в мивка. Пикай и ти. Смях, смях. Колко забавно, хора да пикаха в мивката. О, не, не мога повече. Пикай го, бивка, аз да пикай. Чао, стено 2-3. Рос, какво би направил, ако ти скочат банда мутри? Ще си използвам ултимейта. Няма да играеш Майнкрафт, любе. Няма да играеш Майнкрафт, любе. Не, оставяйте ме. Веднага прави клип на Майнкрафта, момче. Фокси и Тим БГ, колко сантиметра ти е дълъг членът? Кой член? Кой член? 237-ми? Първински хумор. Токсиголд, коя мисля ти скефи най-много в GTA San Andreas? Никоя. Gaming TV, Рос Десничар. Десничар или левичар? Знаеш, зависи от това за какво питате. По принцип съм си разпределил двете ръце да съм и равнопоставен член. Имах предвид, че са равнопоставени, имат равни права и задължения. Значи с лявата, например, беля чесън, а с дясната лук. Разбирате ли, така да са равнопоставени нещата. С лявата ръка удрям юмрук, пък с дясната, като ми се открие от левия юмрук, удрям. Когато съм легнал на лявата страна, с дясната ръка превключвам каналите, когато съм на дясната, с лявата купувам химикали, с дясната пиша с тях. А пък, нали, за останалите работи вече там, които са, в смисъл, останалите работи, които са, нали, така. Там обичам, когато ми питат този въпрос, моите приятели да им отговарям, че, нали, хамбургски салам не можеш да го хванеш с една ръка, да го обгърнеш, така че винаги са нужни две ръце. Miro Games BG пита: Рос, биеш ли си чеки? Знам, че си биеш, ама е бал ли си жена? Ивайлова, коя е най-голямата ти мечта? Тя ми се е сбъднала, бе! Така, окей, без лигавни, естествено, как съм го казал доста пъти, най-голямата ми мечта може би в момента е просто да работя в YouTube и да, стискайте палци! Tobex BG пита: ако това е въпрос, тогава какъв му е отговора? Ха-ха, заблудих ли? Тракторът пита: Рос, кой носи бебетата? Штъркелът. Сашо Любенов, мислиш ли за напред да спираш клиповете или след това ще го превърнеш някакъв тип работа или нещо такова? Така както съм казал вече доста пъти, между другото, това е една полезна тема за българските влогъри, геймъри, изобщо всеки, който се занимава с YouTube, изобщо това, което той харесва, но малко хора в България работят това, което искат. Направо това са проценти на едната ръка се броят. И аз, както съм казал вече, когато завършам с моето образование, което предполагам, че стане юни-юли месец, ако не съм започнал работа в YouTube, което е малко вероятно, защото 6 месеца са много малко време,
Най-вероятно ще спра с клиповете, но да, такъв е цикъл на живота, дами и господа. Даника Бекчиев пита: Рос, ако имаше право на три желания, какви ще са те? Първото ще бъде Джастин Бибър най-сетне да се признае, че е жена. Второто ще бъде Джорджиано да се признае, че е рептил. Третото ми желание, това ще е много трудно, но мисля, че го измислих. Това е един въпрос, на който никога не се е отговарял от този момент и е адски труден, сложен и желанието ми ще бъде да бъде отговорен на този въпрос и то е: защо жените ги наричат човеци, хора? Защо са хора човеци? Защото Констайлунд има ли емоция? Нищо е лек, вчера чуках един човек. Ти гей ли си, е? Нали, не върви просто да им викаме така. The Cheater BG, кой е Разпутин? Добре, седих се. Разпутин е... В смисъл, това е заглавие на песен на Доктор Пи. Нали? Ей, сега ще ви докажа. Тодор Стамбулиев пита: Рос, имаш ли си на представа какво да очакваш от играта GTA 6, когато излезе? Значи... Това е адски интересен въпрос също, тъй като GTA 5 наистина ни представи адски много неща, които се очакваха. В крайна сметка, какво още ще очакваме? Някой да живеем и да се намираме гаджета в играта? Мисълта ми е, че може би ще е добре да наблегнат повече на историята, защото в GTA 5 историята пак беше интересна, но не успяхме да се привържем чак толкова към героите, което според мен трябва да стане в GTA 6. Слави Стефанов пита: колко си умен? Не струваш! Next Bulgarian Generation. През колко време си миеш косата и си стрижеш... И си стрижеш под мишниците. Косата си я мия май всеки ден, но не със шампуан. А пък подмишниците, тях никога не съм ги бръснал. Сега ще видите между другото. Добре. Космите дух. Александър Венков: Рос, защо нямаш гадже? Защото търся друго. Шегувам се. Защото... Сега ще кажа защо. Алекс Туманов: как би кръстил децата си, когато се ожениш? Това ми е любимата тема. Е, Костай, бро, как се казваш? Методи, ти? Смешник! С две ита. Какво каза? Смешник! Какво ми каза? Не чуваш ли? Смешник! Май сега ще мъкне! И така, това беше клипчето, надявам се да ви е харесало. Почти вече сме 25 000 човека, не знам дали ще сме ги ударили, когато кача този клип, но благодаря на всички. И така, това беше всичко от този клип, надявам се да ви е харесал, малко постничко, но просто не успях да издиря по-хубави въпроси, надявам се следващите да бъдат по-интересни. И така, ще се видим вече в следващите клипи.